Здравейте! Казвам се Янка Чакова и ще представя една практика, йога практика за деца 5 годишни. Здравейте, малки приятели! Днес с вас ще влезем в чудния свят на йога. Изключително интересно и забавно. За целта обаче, за да ни бъде интересно, за да научим много, за да се чувстваме прекрасно, за да не си пречим, ще спазваме едни определени правила. Сега нека всеки заеме своето местенце на точно своята постелка. Когато вече сте върху своята постелка, нека се припомним правилата. Значи, всеки остава през цялото време единствено и само върху своето килимче. Не отиваме на килимчето на своето съседче. Не закачаме приятелчето си отляво или отдясно. Не викаме прекалено силно. Слушаме и се стремим да изпълним това, което ни показва инструктора. Ако се уморим, ако ни омръзнем или се оттечим, просто можем да полегнем на постелката, да изчакаме, да се починем и да продължим отново. И така, искам днес да ви поканя да отидем да си направим един пикник в гората. Ще повървим малко по горската пътечка, времето е прекрасно, есен е, има слънце, ще се полюбуваме на природата. И когато решим, просто ще седнем на полянката. Преди това обаче, за да имаме сили, за да носим раничките, е хубаво малко да отпочинем. Лягаме съвсем внимателно на постелчицата, цялото тяло върху постелката. Залепяме крачетата, гърбът, залепяме дупето, ръцете, длани нагоре, крачетата разтворени. Лягаме в тая почиваща поза, нагласяме се съвсем удобничко. Затваряме устите и очичките. И сега, нека да си представиме прекрасната есен в гората. Всъщност, есента е чудноват художник. Той умее да рисува такива красоти. Използва толкова много боички. Отцветява листенцата. Жълто, кафяво, червено, оранжево, може и зелено. А ветрецът е много палав. Той се промушва между шарените листенца, играемо се. Побутва ги насам натам, минава между тревичките и продължава нагоре към големия Балкан. Есента е красива. Есента е топла. Есента е сезонът, в който щъркелът и лястовичката вече не са при нас. Те отлетяха в топлите страни. Но при нас останаха птички, които зимуват тук. Връбчето, гарванът. И така, ние ще направим един поход в красивата есенна природа. За да имаме сили, нека да отпуснем крачетата, да заредиме пръстчетата с сила, да заредиме гърбът, да заредим ръцете, вървим нагоре, зареждаме със сила и страшливост кръпчето, за да може да носи раничката и накрая главичката. Отпускаме
Отпущаме се на постелката и дишаме. Просто дишаме и наблюдаваме в нашият ум и въображение есента. Вдишваме през носа и отново издишваме през носа. И така, нека всеки да опита сам за себе си. Вдишва през нослето, издишва през нослето. На вдишване коремчето се вдига и се издува нагоре, на издишване спада надолу. Всеки бавничко да пробва. Вдишва през нослето, издишва през нослето. Бавничко, безшумно дава покой на тялото, на разума, на очичките, на крачетата, които ще го движат на предстоящия поход. Отпочива цялото тяло, зарежда се със сила и енергия и се готви да се отправи в това ново и интересно предизвикателство. Оставаме за кратичко в тишина и просто дишаме. И сега отпочинахме, събрахме сили и нека бавничко да седнем на постелката. Стъпваме върху краченца, стъпалцата върху килимчето и се изправяме плавничко нагоре. Мятаме раниците на рамо и тръгваме на нашия поход. Движиме бавно крачетата, раздвижваме стъпалцата и си представяме, че вече сме тръгнали по горската пътека. Вървим по горската пътечка, свиваме крачетата в колене, вървим по горската пътечка. А над нас слънцето прекрасно грее. Поглеждаме нагоре. Чудесно слънце. Поглеждаме надолу. Прекрасна тревичка. И още веднъж. Поглеждаме нагоре. Поглеждаме надолу. Толкова много ни се иска да стигнем слънцето. Ами да опитаме. Протягаме се нагоре с ръце към слънцето. Не става. Ами да се изправим на пръстчета. Отпущаме. Да пробваме още веднъж. Протягаме ръчички към слънцето. И сега на пръстчета. Не можем да го стигнем, но не се отказваме. Още веднъж да пробваме. Протягаме нагоре ръце. И се изправяме на пръстчета. Отпущаме. Ами мисля, че ще е по-лесно да стигнем тревичката. Хайде да пробваме. Да се наведем надолу. И да погалим тревичката с пръстчета, с длани. Плавничко се изправяме. Още веднъж. Вдишваме и се навеждаме надолу към тревичката. Хайде, прекрасна, мека, зелена тревичка. Ами какво ще кажете? Тази полянка е прекрасна. Искате ли точно тук да направим своя пикник? Добре, да седнем. Сядаме върху тревичката, изпълваме краченцата. Настаняваме се удобничко. Искате ли да се огледаме?
дали сме сами на полянката. Едното кръче отгоре, отваряме ръчички и се обръщаме в едната посока. Обръщаме се вляво, оглеждаме се. Няма никой. Отваряме ръчичките внимателно и се връщаме в центъра. Хайде сега да се обърнем в другата посока. Свиваме кръчето другото. Вдишваме и се обръщаме да погледнем в другата посока. Сами сме. Няма никой на полянката. Отваряме ръчички, обръщаме се. Какво от това, че сме сами? Решили сме да си направим пикник. За целта какво ни трябва? Трябва ни храна. Но не каква да е храна. Не можем да донесем манджа, защото ще се разлее. Ще си направим сандвич. Най-лесното. Това ще бъде нашето хлебче. И сега, хайде да си помислим какво искате да сложим отгоре. Предлагате какво? Да сложим кашкавал. Добре, тягаме ръчички и слагаме кашкавалчето. Отгоре. Какво друго? Ми забравихме да намажем нещо. Какво, например, масълце, кетчуп, сосче, искате ли? Хайде протягаме и мажем от край до край. Да сложим малко саламче. Ще стане вкусно. Слагаме саламчето отгоре. И не всеки обича зеленчук, но пък става чудесен сандвич. Хайде малко какво? Доматки или краставички? Кой каквото обича. Слагаме 2 парченца. И след като сме поставили всичко, слагаме капачето на сандвича. Т.е. горното хлебче. Хайде да поставим и да задържим. Чудесен сандвич се получи, защото сме майстори, нали така? И я вижте, кой долита тук? Пеперутка. В това топло време Пеперутката е усетила, че имаме събиране, че си правим пикник. Събираме стъпалце към стъпалце. Залепеме лепилце мажем и дърпаме кръчетата навътре. Това са крилцата на Пеперутката. Хващаме сърце, изправяме гърба и ето е нашата Пеперуда. Нека раздвижим крилцата. Всеки толкова, колкото може, движи крилцата. Най-важно е гърбът да остава изправен. Движим Пеперутката, тя лети, обикаля около нас и търси за нещо за хапване. Но Пеперуда сандвич не яде, нали така? И ние сме спокойни. Сандвичът е само за нас. Пеперутката лети, обикаля наоколо, обикаля и накрая съвсем не е доволна. Не намери нито едно цветенце да кацне. Отлетя. А ние все още сме на полянката. Разтосваме кръчета и сме върху коленца. Тревичката леко започва да мърда. Сядаме върху петички. И какво да видим пред нас? Оклю-боклю. Дигнал си рукцата и преминава през тревичка. Върви оклювчето, върви, но той е страхлив. Ако го пикнеш, той се скрива вътре в черупката. Днес е прекрасен ден. След охлювчето, смело напред към нас, пристига Ешко-бешко. Хайде сега, челцето долу на килимчето. Хващате ръчички и
бодлите на Ешко-Бешко. Нагоре към небето, остри, подготвени за отбрана. Ако го пипнеш, боли. Затова по-добре да го оставим да мине. Какво друго се случва? При нас с един огромен скок пристига жабката. Баба Жаборана и тя се е объркала. Достигнала е някъде от блатото. А може би се е оплашила от някой и бяга, за да намери убежище. Ето е нашата жабка. Минава близичко до нас и продължава нагоре през полето. Събираме внимателно крачетата и сядаме върху петличките. Чуваме някакъв шум. Някой жужи. И естествено, пчеличката усетила приятната миризма на храна и тя е включена в нашия пикник. Хайде сега всички ще направим пчеличка. Слагаме си длънта ето тук. Проемаме въздух през носа и съвсем тихичко, не като бучене, издаваме звук с гърлото. Да чуем пак пчеличката. Още веднъж. Не се маха. Упорита е тази пчеличка. Повъртя се, пообиколи малко и отлетя. А в този момент някъде далече в гората се чува странен звук. Някой сече дърва. Събираме ръчичките и ще направим дървосекач. Поемаме въздух, дигаме ръчички. Ха! Поемаме въздух. Ха! Поемаме. Изправяме хубаво гърба. Ха! И още веднъж. Ха! Спокойно. Просто някой сече дърва. Не ни е страх. Ние сме много. Цяла група деца. Стъпваме на пръстчета и оставаме лекичко клекнали. И сега плавничко изправяме тялото. В далечината какво се вижда? Планина. Стъпваме стабилно на своите крачета, дланите напред и ето поза планина. Стоим и дишаме. Ние сме върху тревичката, но около нас е есенната гора. А какво има в гората? Има дървета. Нека да се пробваме с вас да направим едно красиво есенно дърво. Първо ще пробваме върху дясното краче. Лявото свиваме и стъпалцето
оставяме там, където е възможно. Важно е колянцето да сочи точно встрани, а не напред. И ето го нашето дръвце. Оставяме ръчички отпред. Отпущаме. Да пробваме върху другото кръче. Стъпваме върху лявото. Ще свием дясното. Ако някой пък му е много лесно там долу, нека качи кръчето по-горе. И отново правим дърво. Стоиме здраво, без да се поклащаме, както стоят истинските дървета в гората. Отпущаме. Дишаме си спокойно. Изкарахме един приятен ден, но не е ли време вече да поемем към къщи? Да сложим раничките на рамо и да тръгнем обратно да се връщаме. Защото слънчицето е тръгнало да залязва. Ето слънцето, ръцете над главата, сплитаме си пръсти и слънцето се движи на запад. Изгрява от изток, но се движи на запад и отива към своя залез. Затова и ние ще сложим раничките на гърба и ще тръгнем обратно по горската пътечка. Прекарахме си много хубаво, но е време да се прибираме. И какво да видим? Едно листенце, красиво, полита във въздуха и пада в нашите ръчички. Искате ли да го затворим? Да го стоплим, да му дадем любов и още малко да задържим при себе си спомена и усещанията от този топъл и красив есенен ден, от този пикник, от това наше приключение. Слагаме го между длани, затваряме го и го оставяме близко до сърцето. Тази позиция, тази асана се нарича намасте. Оставаме ръчички пред гърдите и сега с поклон напред. Намасте! Благодаря ви за интересното приключение, на което днес ние отидохме всички